Здравейте! Идвам за да дам рапорт пряко от Културния фронт. Арт Ревю започва. На 27 февруари в Театър София познатият на всички Питър Пан ще ви накара да полетите към Неверленд. Историята оживява на сцената на столичния театър, превърната в вълшебен мюзикъл. Ще видите как Питър се сражава с пиратите на злия капитан Хук, както и с самия него, как лети заедно с Тинкърбел насам натам и как се влюбва в Уенди Дарлинг. Така че вдигайте котвите и пълен напред към театъра. Димитър Злочести и войводата Патрев на Анчо Калоянов е исторически роман, който ще ни припомни за избухването и потушаването на Априлското въстание. Не случайно книгата ще излезе на 25 февруари, малко преди честването на националния ни празник. Романът разказва за пробуждането на националното самосъзнание, назряването на Априлското въстание, избухването и неговото потушаване. Цигански барон е оперетата на Йохан Штраус, която може да видите на 25 февруари в Националния музикален театър. Направо ще се разтанцувате по седалките си, когато чуете всички унгарски ритми, на фона на които ще ви бъде разказана историята за едно таинствено съкровище. А на следващия ден директно можете да се метнете към Канкана и валса, като посетите фантомите на оперетата. А аз ще ви запозная с прочутия край на Арт Ревю. До скоро!